Шадо, днеска сме ни майки когато си снимаме трех епизод на Saints Row. Нали така, е? Да. И ще помня си пълния мисия. Чакай, че това е мапа, да пък. Чакай, че... Човек... Чакай. Нещо бъгна, чек, не знам. Ако цепни и да почне. Ей, чакай, дай пак, дай пак. You're a fucking ass. Ай сега. Да, е влизай в холма, чек. Ай, ще идам, чек. Аз съм първи. Толко скифа, да. Изчакай, чек, чакай да ми, ако искаш или... Окей. Сега ще се отцепим като някакви ненормални. Ако мислите да се провали, това е заради тебе, човек. Какво? Мислите да се провали само заради тебе, човек. Да. Паре мистериотата. Паре мистериотата, ако не е. Добре ли вари поредец на Майкрада? Да, сега съм. Втори епизод. Че ще се стрелам нещо. Аре, давай стреляй, аз съм. Аз ще помагам, чекай. Изпълни ми. Stay down. Това е това века, нали? Чай да видя дали мой сменка му режете ни. Мой сменка му режа. Ей, това му криви ли. Абе, не цепи до нашата кола. Какво? Изчакай да мини, изчакай да мини, изчакай да мини, давай. Ей, ама, какви зри. Крив си като такова, чек. Изчакай, давай. Изчакай да мини само. Не чакай. Гъде цепи же, ама, то. Давай, не опусна. Гъде цепи же, чек. Та гелка. Фак! Спигай. Ай, умря. Пата де ти двое, чек. Не се пава уняха. Бас хел на колата, чек. Трябва да е и на макс. Изчакай. Да. Саша дойдат колата. Направо, чек. Знаеш какво. Изтресваш ракетата в ето бус. Или пък ще чакай да минат. Откъж дой си. Чакай, че аз не можа да даже да га спом. Не трябваше така, ама кара. Чакай. Чек, много си крив тази бус. Моята дука ти... Глебе, о, ей! Ти баси брат, ти баси фикта. Ки! Не до нашата кора. Чека, ма видя на колко са размина. Я стрелям на море. Чакай да мини. Няма как да спречи, чакай. Тук е ждуват, копеленцата гадни. Ние отдолу, чекай. Да, че книга минахме, ето бричи, Едго Мота и... Ууу... Блокада. Ууу... Ни блокада, ни гармада, ни... Нищо не остана. Стига си цепил, чек! Аз ти казах, че... Чакай, Едго Мръсник. Ууу, ей... Нашто кола. Изчакай, давай, чек. Цепи блокада, то не се страй. Или пак не. Да, не се справя. И да, ето го снайперите. Снайперите и това е. Но блокчета.
Ка съм много пита. Е, ето, къде ти дете ракета? Паш. Глед, заря. Заря. Това е ти коледно партия, заря. Ай сега. Но бе три, аре, скача. Дай снапперя. Ай. Цепим на дети. О, убих една. Чек, чек. О, е толкова направи бас, маняк. Аз не? Кой е друг? С кой сме в момента? Дева не може даже да те... Ти играеш CS GO, аз те викам. Бима на хитка, бима на хитка. Да, да убия ясно ти на ядка. Аре, а ето, е оттука, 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 чек. Цепи колата, цепи... Лоадва ли ти твоя? Айде. Да, е други ти. Чакай, това е последната кола, чек. Иди, измазаха го, чек, дай, дай, дай. Айде, айде. Аре. И изпомахме се това, бе. Не, срещу да е то, но тук. Да му убива ли една глава на то? На наше? Не, бе, остави го, той трябва да бе. Май ще дойдат още, че. Няма да дойдат още, изпълни мисията. Той ще влеем някъде пред тази сграда или пред тук някъде. Това бе, ще дойдат още, виж, кръвци. Ей, идват още. Аре, чек. Едини. Ай, е това ти беше. Уан хит, чек, уан шот. То с най-преста ще го имаш при оръжията, нали знаеш? Трябва да го вземеш и се. Аре, стигай, ма една. Пък, чек. Ако има гранати... Ча ви да дали мога цепа? Ай, не мога цепа с друг, че. Прямо гранати. Цепи кулите, цепи кулите, цепи кулите. Дай, дай, цепи, цепи. Виж, е тоя къде бягаш. Това мисто. Ама ние минахме мисто, цепи. Ага. Горен енджел, минат. Пари 2.7. Да. Е, лева 7, брат. Къде? Чакам. Да не се снявка. Колко минути си снима ли? Нямам да. А увиж вече това така. Да, чек, чек. Чарен, брат. Грешни сме така. Ето къде. А ходим някакъв квест, чек. Да изпълним някакъв квест и... или другата ми се направо почвам. Не, да е другата. О, трафинг чек, това ще е... Окей, да. Това ще е такова чек, ще е много гадна мисия. Добре, да я изпълним, ако не. Каничка чек, другия пъсът. Да ходим някакъв квест. Добре. Ако ще кажеш, че на скопката. Най, да. Генки. Ай, ги тия чек с хама. Чай, че някой ми пише. Сам трябва да гледаш, има няма скайп. Следва, чек. Айде, дай, вземи тоя хама. Пък вземи ще има няма хама. И дворим на ивент. Аре, бе, гледай тоя ме сгаде, че. Слизат хама, бе. Аз карам, чек, аз знам пътя, аз карам. Добре, бе, чек, мисля да запомня. Направо англично. Айде. Ай, качвай се. Качвай се. Ай, бе, ти се качил. Няма кота, чекам, чек. Да. Мисля, как карам просто... Карането ми много, много добро, чек. Даже и аз не мога да карам така. Музиката е направо вратителна просто. Това класик. Чакай, чакай. What the fuck? Аз ме имам радиото, чек. Не, аз съм на беззвук, каже. Семейте. What the fuck? Прайде, че. Фърлих се, чек. Без изкъщ. Не съм фърлил аз. Фърлих се. В колата ли си? Фърлих се в тези рот, чек. Излезях някакъв. Ето кой съм сега. Виждам това. Ти си под моста ли ма спауна? Де, ма не спауна.
Ай, чекнете. Ай, тук. Къде си? Чао, малко прибия хората и... Долу съм, чек, долу съм. Къде мога съм? Скочи от моста, човек, и се опитай да оцелиш пътя, не водата. Карай по моста, карай по моста, виждам те, карай по моста. Ай, сега виждаш ли ма? Спри. Виж, ще слезам. Спри, човек, спри. И чакай, аз ще дойда на моста, аз си дойда на моста. Ще ме вземиш там, спри на едно место. Спирам на две места. Арай, човек. Ето, ето, да спирам се. Добре, иди си. О, скачам. Оу, на покрива и не паси. Аре. Ето търчек. Бях на покрива на сграда. Чакай, мари, кара. Бях на покрива, на къде да карам? Да, какъв влизам, човек. Аз съм аз не летам. На къде да карам? Ами, също как. Обърни. Чао да ви дам ап, чао да ми дам ап. Обърни. Пак ли? О, какво стана? А, така, карай насам, карай насам. Насам да карай. Дай, чек, макс. Така максимална скорост. В момента ти караш и няма да мъпите. Карай на макс, давай. Само направо, чек, вземи те в завой сте там на евент. Давай. Аз сега за VIP, това завойчи. Давай, тук. Тук ли? Не, тук е, чек. Къде е пътя, къде е пътя? Не, къде знам, защото гледам щетата. Уиш! Оплек. Ай! Стената ли ще го забиеш? Още малко стената. Ай, спри, спирай. Виждаш ли го ивента, гледай? Да. Сама ще може да се направим на котка, не? С глава. Че да, че правилно. Е? Еми ще тепим сега тук някакви. Колко оръжие имам? Само един ще имам флет имаме. Давай, почвай. Като биеш човек е такива зайци и кучета и всяка глупости. Да, кинти. Да, ти като техните оръжия ама е. Ало ми дали човек. И тога не ще скачаш, като взима пива. Чек, къде е стана вра, брат? А, някакъв не се пича. Ето, виждам. Виждам, човек, умирам направо, умирам. Чекай, аз ще умра. Умирам, брат, ако умрем, нали знае, че ивента свършва. Трябва го вземем. Добре, взимахме го, чек. А, идва насам, не съм аз. Фак! О, друго оръжие, имаш ли друго оръжие? Виж аз кое имам. А, имам най-скоро. Чакай, чек, чакай, пас, чек, мъж така да е добре. Имаме бонус патрон, чек, тани медик, медик ни така. Гледа някаква табела за медик, гледа. Това беше с вибрато. Брат, сериозно? Да, биеш. Сериозно? Пак, чек, пак. Айде, умре. Палекса, чек, палекса. Не умреш. Ще мама панна. Ай, стигай. Дек, та глишах, човек. Глишах са като пълно изгру, та глишах. Няма, умирам, брат, умирам. Умрях. Мини го ти, минай, стреляй там. Внимавай това. Ей! Паля, човек, аз умрях. Ай, рефрешим. Ще го резим, да. Ще го рефрешим, човек, защото аз пукна. Палата мърш, просто. Аз съм го вземе, това е. Това си пар лесното, че как не разум. Тъпо, защото се спиш тази има. Не, човек, там има едни картони. Едно плюшче, човек, да се хилваш, като цепиш, да, хел. Ай? Генки, те се побърка. Чая сега, че каша излея и ти излизаш. Ти си оттам, аз само тук, знам да ги цепим. Теп, би хет, само би хет. Нищо не искам от тебе, би само хет. Чок? Да, чек. Би, че има няма заяк, добре. Добре, така. Би, че има ни хет,
Де е? Гори, гори, гори. Ева. Чак, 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 чак. Ева, тука да ми мисля. Дамидж, дикта е дамидж. Ще си го взима. Вземе тог, чакай, ще го взема тог. Ооо, е пачек. Ай са, уникал. Уни, what the? Пак чек, ето кой е майден, ето кой е майден. Ето виж го, виж го с кой ме цепи, иди ли? Виж го, виж го, виж го. Иди ли? Да фак чек, кой е това? Ето там има един, ето там има един. Чакай, изцепя са кой. Чакай. Давай. Фак. А не, моля го вземам сме. Моля да го вземеш, ма не дей, чек. Да смажа такова. Виж ви, брат, просто. Пак чек, виж, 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 би не хома правят, би не само хома правят чек. На малко хил съм, брат, на малко хил съм, трябва не так хилна. На колко хил съм чек? Много ли си? Брат, ко? Хиалинг, о, хилна са, хилна са чек, хилна са. Давай, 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 давай. Чакай, чакай пама. Давай, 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 взимай, взимай. Чек, трябваш да ма подпалваш. Ее, ти ба. Чакай, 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 аз съм навряхал една. Чакай, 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 ингейм дайки. Ай, давай, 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 давай. Пак. Ти къде си? Давай, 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 давай. Чекам. Аре, чек. Ще го миним, ще го миним, ще го миним. Чек на 2 хилка съм чек. Минахме го, минахме чек. Аре, отваряй се, отваряй се. Пак чек. Какво сме забрали? Не сме убили. Трябва да сте забрали нещо. Не сме убили. Трябва да убим всички брата. И не ми са минава практика. Ама се пия. Ищи. Може. WTF? WTF? Кой има чек? Брат, какво не се отваря? Има още хора, трябва да цепим чек, но не ми са минава призоване. Виж аз кой е? Виж аз кой е? Виж аз кой е? Виж аз кой съм. Дай бе. Прибих ли тая машина? Аре, аре. На кои ще ще ходи чек, аз мен май страх. Мен май страх чек. Пали ли са, бе? Да, да, да. Ей, аз са подпали, да. Пак, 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 чек, пак. Чак. Ооо, мани. Я са отворили си. Давай, давай, давай. Абе, бе. Пак, на много малко сия чек. Не дей цепи никога. Отворили се, отворили се. Не са отвори чек. Виж, трябва да цепиме тези чек. Тогава са отвори. Ааа. Ей, ей. Аска. Чек, виж на колко хил си правя. И аз съм атолк, нали? Някъде има се пак чек. Ей, едга, е, това е вратата, това е вратата. О, толк има. Чак, чак, чак. Е, пак ти това усели ли го добре? Трани хил чек. Чекаш, чекаш, чекаш. Пак! Чекай ме. Кома цепи, е, кома цепи, е, чек. Някома цепи. Ей, бя, бали, ей, походи. Та хелна, хелна хлита, хелна хлита. Да. Айре, давай ми, давай, тук е турка, май. Оп, бей, бей, цак. Ооо, това не е добре, бра. Провали ли са, умря ли? Не, са умря. Умря ли, чек? Не. Еми. Бай, зави, няма го минава. Айре, чек, следен път, следен път, чек. Добре, писам път, ма клипаш са едно дълъг. Не ми да става чек, ни нищо ни пук. Не го минем чек, ни дей хинти. Чек, ай, къде да влезем са? А чек стига са пи, драя ни дей. Ти ни при, ти ни изчака аз да пусна мисията и се спреба чек. Е, само от мен има цепа. А, смарт, май ти бъд ти направил си... Чек, ще цъкам синглплеер, няма цъкам повече сейв чек, честно ти казвам. Цъкам синглплеер. Оу, тази бати. Айде сега, бягай, бягай, като имаш толкова много акъл, бягай. Айде сега, къс, сега да си за никакъв.
Няма ти го спасим. Бре, паузирай клипа, ако искаш да се има. Паузирай клипа, ами ние сега спършваме, че кога го спасим. Е, али да изпълним още един път, ме. Още един път, пак ще. Сега чек, трябва да изцепим, трябва да изцепим всичко чек. Другия епизод ще го правим. Хора, това беше от нас, чакайте 4 епизод и чао.